Здравейте хора, днес ще ви покажа как да си изтеглите Майнкрафт. И на първо влизате в някоя търсачка, Google, Chrome или каквото решите. И да влезам в моят профил. И цъкате тук. Пишете Launcher, Enter. И идвате ето тук. Launcher download Minecraft Launcher. Така, ако ми даде, ако зареди, ще е много добре. Така, сега зарежа. И идвате на Download the Launcher. Цъкате го. Той се изтегля ето тук едно е такова the Launcher. После го правите така. Взимате го това с... чакайте. Така. Взимате го това с десен бутон. Задържате, взимате го и го поставяте някъде тук и като отворите самото меню на Minecraft, така, сега зарежда. И така би трябва да ви зарежда The Launcher for Minecraft. Така, и ето тук имате коя версия искате. И ето тук си пишете името. Ето тук на това хикще, ако мога да го покажа, си правите акаунт. И другият сервер ще ви... Обърках се хора, чакайте. Другият път от това ще ви покажа как да направите собствен скин. Не е много собствен, просто трябва как да си изтеглите скин. Ще ви покажа другия път. И за още такива видеа, лайк и се абонирайте. Ай, чао!